Pes patrulo tegu tau zadeisvie, Райдер, сэр! И е в строително облекло. Благодаря, че вече сте готови. Нещо е разрушило хижата на Чичо Отис. Горкият Чичо Отис! Ще ни трябва всяка помощ, за да възстановим хижата. Ето защо това е строително-спасителна акция. Искам експерт в строенето, който да ръководи екип. Рабъл! И неговият супер строителен автомобил. Рабъл няма равен! Пес Патрул поема контрол! Горката ти хижа! Излязох навън да дам на моя приятел среднощна закуска и тогава... Бум! Това наистина е много работа, Чичо Отис, но успешният строителен екип е тук, за да я свърши. Най-напред да разчистим тук. Не мен, имах предвид това. Маршал, изравни земята с мини парния валяк. Зума, а ти направи дупки за подпорите. Използвай лебедката, за да вдигнеш стените. Лебедка! Чудесна работа, строителен екип! Според мен, ето това вече е качествено построена хижа. Fun fact time! Marshall's dog breed is a Dalmatian, and Chase's dog breed is a German Shepherd. Газираните ти краставички готови ли са, дядо? Тази партида е много газирана, нали? Хайде да ги натоварим. Хей, внимавай с този буркан. Ако се разклати, газирането може да го накара да избухне като кутийка с сода. Тук е неравно. Какво става? Може би съм ги направил твърде газирани. Помощ! Господин Портър, добре ли сте? Аз съм добре, но се боя, че бусът е заседнал. Ще ви помогнем. Чейз, ще ни трябва лебедката. Чейз, поема с чест! Къде е бусът на господин Портър? Излетя от пътя и сега е заседнал на ръба. Лебедка! Вече съм долу, Райдър! Скай, спусни колана си и го издърпай. Колан! Дръжте се! Райдър, как ще извадим буса на господин Портър? Само ако имаше начин да изкочи обратно на пътя. На бусът му трябват газирани краставички. Роки, има ли останали неотворени буркани? Да, останал е само един. Разклати го и го сложи под буса. Бурканът е поставен. Качвам се горе. Чук-чук! Кой е там? Взимайте! Какво да вземем? Взимайте си нещата и бягайте! Всеки момент ще избухне! Всички! Стъпка назад! Can you match the pups with their badge? Here we go with another pup-tastic rescue! Царевицата е готова за бране. А иначе Калета много й харесва. Но какво е това? Берачо Матик ще обере всеки кучан царевица за миг. Направо берачо-стично! Дали Берачо Матик може да събира и други култури и толкова време можем да спестим? Да! Например, грах и жълта ряпа. О, Чикалета обожава жълта ряпа! О, но къде изчезна хубавото ми безценно пиле? Бери, бери! О, не!
Но какво става с берачо Матик? Той е извън контрол! Аз не мога да намеря моята чикалета никъде! Да се обадим на Пес Патрул! Бери, бери! Някаква следа от чикалета, Скай? Още не, Райдер! Ще продължа да търся! Виждаш ли някакъв проблем с берачо Матик? А? Добри новини! Намерих чикалета! Лоши новини! Тя е в берачо Матик! Скай, намерихме чикалета! Тя е в берачо Матик! Тръгвам веднага! Щипка! Вземи чикалета! Това е за теб! Бери! О, но къде отива берачо Матик? Хайде, чикалета! Познавам някой, който ще се зарадва да те види! Ето и нея! Жива и здрава! О, благодаря ти, Скай! Ти си най-добрата! Скай, Рокки и Зума are lost! Can you help us find them? Here we go with another pup-tastic rescue! Кмет Гудуей, какво има? Дани в костюма си на птица отлетя. Много високо, Райдер. Беше сграбчен от орли и сега те отлитат с него. Ако е бил с шлема си, може все още да излъчва наживо. Ще проверя. Това е дръзката птица Екс. Летяща високо на най-епичното небесно приключение. Трябва да го спасим. Няма голяма птица, няма малко кученце. Това е епично приземяване. О, сега разбрах! Внимание! Най-екстремните пернати инструктори по летене искат да научат дръзката птица Екс да лети! Съжалявам, големи птици, но не мога да летя! Благодаря за повдигането! Ей, аз го правя! Дани си мисли, че лети, но в действителност само подскача. Ще го предупредим някак, но не ни чува. Сетих се. Чейз, с дрона си занеси Локи-Доки до Дани. Дрон! Една доставка с дрон идва веднага. Страхотно! Валят Локи-Токита! Нека да говорим по-късно. В момента съм на урок по летене. Дани, не мърдай. Ще дойдем да те спасим. Зачеркнете плановете за летене! Помощ! Хайде, крилца! Полетете! От днес вече ще летя само аз! Благодаря за въздушното спасяване, Пес Патрул! Няма защо! Когато летиш и си в беда, просто излай за помощ! It's time for Paw Patrol Trivia! How well do you know the pups and the world of Adventure Bay? Let's find out! Which villain stole all the shiny things in Adventure Bay? Mayor Humdinger, Sweetie the Cat, Harold Humdinger, or Ladybird? Do you know the answer? It's Ladybird! Ladybird stole all the shiny things in Adventure Bay. Ladybird, you are so clever and so gorgeous. I adore me almost as much as I adore shiny things. Здравейте, фермери Ау и Юми. И, Ейс, ще можеш ли да дойдеш на площада в 3 часа днес? О, бих желала, но не мога. Но ти трябва, в смисъл, защо не? Нямам кола. А не мога със самолета. Няма място за кацане на площада. Не се тревожи, Айс. Ние ще те заведем до твоята... Ще си изненада на как ще те заведем. Добре. Благодаря. Ще се видим в 3. Ще се видим после, авиатор. Вау! Всичко изглежда невероятно. О, не! Ние забравихме да вземем и подарък. Трябва да измислим нещо преди фермер Ал и Юми да докарат Тейс на партито. Докарат? Това ми дава страхотна идея! Защо ще търсим подарък на Ес на отпадъчния остров?
защото последния път, като бях тук, видях нещо, което ще е подходящо. Точно ето там! Мога да я поправя и да я закараме на време за партито. Особено ако всички помагат. Цвят, Маршал. Добра работа, кученце! Имам идея да я направим още по-страхотно за Ейц. Ще имам нужда от помощта ти, Роки. О, почти е време! Чудя се защо Скай мисли, че е толкова важно. Каквото и да е, Ейц, трябва да е нещо парти специално. Искам да кажа, почти специално. Изненада! Честит рожден ден! Еха, това за мен ли е? Да, кученцата я поправиха. Хайде, да направим едно кръгче с новата ти кола. Това е най-хубавия подарък някога. Тестото за пица прилита. Пица пай, хващай. Сега и малко сос. И много сирене, ако обичате. Готова за печене. Гореща пица идва назам. Мирише на уникална пица. Може само да си взема едно парче. Не можем да ядем тези пици. Ще направим най-високата пица кула в света. За снимка в книгата с рекорди. Виждате ли? Кула от пица? Аз ще спечеля този трофей, нали, котета? Толкова съм развълнувана. Съдята ще е тук всеки миг и ще е във възторг, като види нашата кула от пица. Някой да ме каза пица, като най-високата и невероятна кула от пица в света. Мислех, че ние ще разбием рекордите и ще спечелим трофея. Така ще е. Рекордът ще принадлежи на Adventure Bay. Не разчитай на това, кмет Гудуей, защото Фоги Ботъм е тук да победи. Освободете пътя за кулата от пица на Adventure Bay. Здравей! Лаза седна! Но сега се движа! Помог! Райдър, помогни на съдията! Уау, не ми харесва това! Някой да помогне! Скай, използвай хамута си и пренеси съдията! Ето това беше рекордно спасяване! Готово! И това е най-високата кула от пици в света! Да!